никой в залата няма против, което се надявам, всъщност би било готино да си направим по едно кратко представяне. Тоест всеки, който е дошъл и не се срамува, не се притеснява, това не се излъчва. Излъчва ли се? Нищо, няма звук. Добре, да си ги спрем, ако толкова ви е срам. Да започне, само че, нали, понеже всеки от нас може много да се отнесе и е по-трудно да се представиш в по-малко думи, отколкото в повече думи, да си сложим един лимит от по 20 секунди на човек. Има ли някой, който не иска да участва? Значи това бяха толкова ниско сложени ръце, че не ги броим изобщо. Идеята на това нещо е, че вероятно сте седнали до някой, с който бихте могли да сте си много интересни и полезни, само че вие нямате идея с какво точно се занимава този човек или човека, който е пред вас или зад вас. И по този начин може да изберете точно с кои хора да си говорите или след лекцията, или на автор партито. И с кой да... Така, до кого да седнете за най-много на здравици. Ще засичаш ли? Започвам от вас. Аз започвам, ама след това трябва да предам. Добре. Всеки има по 20 секунди. Ако някой твърде много го е срам, и аз му подам микрофона, го подавам на следващия човек. Само че няма право, ако един човек, който е бил до другия човек, е предал микрофона, следващия няма право да го предаде. Така че не прецаквайте хората. Добре, аз съм Яна и се занимавам с един кулинарен стартъп, организирам конференции и това е 6-то издание на Търново Конф, която ми е най-любимата от всичките конференции. Добре, да, айде и Бургас ми е много любим, на която присъствам. И всъщност отчасти идеята ми за кулинарния стартъп се появи от една лекция на най-първия Търново Конф. Край. Какво? Ами, казвам се Раджина Арсова, на 16 години. Започнах да се занимавам с програмиране от 4-ти клас в Телерик. След това влязох в ПМГ с информатика и сега съм в софтуни уча. Здравейте, аз съм Мартин, на 28 години и от 2 години се занимавам с фронтенд. Здравейте, казвам се Калуян, на 20 години, уча в Велико Търновския университет, специално софтуерно инженерство и като цяло занимавам с PHP. Здравейте, аз съм Стозар, първи курс софтуерно като момчето до мене. Стажант съм с Java в фирмата Huawei. Здравейте, казвам се Николай, работя за FFW България. Фронтенд девелопър съм, от 12 години се занимавам с бекенд и фронтенд. Здравейте, казвам се Рая, не кодя, не съм програмист, аз съм само дизайнер. Стартирах като графичен дизайнер, в момента се занимавам с дизайн на уебсайтове в Kukui Corporation. Аз се преместих по-напред, защото отзад не се чува, така че който говори, следващите говорите по-ясно. Димитър Руданов, Open Source ентусиаст, който има въпроси към Open Source, може да се обърне към мен. И това е. Мисля да направя един light talk в края на деня на тая тема. И да. На кой трябва да дам сега? Моля? Ами ще говоря за един ивент, който ще бъде другата седмица във Велико Търново. Здравейте, аз се казвам Пламен. Занимавам се с автоматизации, промишлени автоматизации и искам да благодаря на домакините за втори път присъствам на Търново Конф. Предният път беше през 2016 година, ако не се лъжа, в хотел Арена или нещо подобно, но тази година наистина съм много приятно изненадан. Благодаря ви. Здравейте, аз съм Георги. По никакъв начин не се занимавам с нищо свързано с програмиране, но съм дигитален илюстратор,
главно с илюстрация, дигитално изкуство, като цяло това се занимавам. Благодаря. Здравейте, аз съм Лора, първи курс компютърни науки тук във Великотърновския университет. Здравейте. За личните данни, затова накратко. Боби от Телеком към програмиране. И това е за първ път идвам тук. Здравейте, казвам се Симеон и уча софтуни в момента JavaScript. И не само родом от Търново, от Варна съм, но в момента тук уча на спокойствие, защото е... Ами, не знам, зависи. Пък и тук пътя е наполовина. Едно да пътуваш от Варна за изпити, нали, до София е, друга е от тук. Здравейте, аз съм Валентин, занимавам се професионално с Elixir и PostgreSQL, интересувам се от функционални езици, от Linux, обожавам да ходя конференции и съм член на варненския Hackerspace Varna Lab. Здравейте, аз съм Боян и аз съм от Varna Lab и организирам PHP за групата в Варна и пиша разни веб неща за пари в останалото време. Здрасти от мен, аз съм Павел и главната ми роля е да прича на клуба на програмистия се развива. Здравейте, аз съм Кирил, IT support по-настоящем, интересувам се главно от хардуер, мрежи и сторидж. Здравейте, аз съм Светлио, занимавам се с софтуерно инженерство, софтуерна архитектура и малко или много с ръководене на софтуерни екипи. Здравейте, аз съм Христо, работя като .NET девелопър от известно време. Здравейте, аз съм Петър и уча в PMG Васил Друме с информационни технологии. Ами здравейте, аз съм Ана, адвокат съм, занимавам се с интелектуална собственост и след час и половина ще ви занимавам с реформата на авторското право в Европейския съюз, която тече в момента. Здравейте, казвам се Димитър, представлявам заедно с колегите OpenSUSE. Ако имате въпроси за OpenSUSE, заповядайте. Здравейте, казвам се Румен и съм системен администратор. Здравейте, казвам се Русица и съм графичен дизайнер и дигитален илюстратор. И също част от групата на OpenSUSE България. Здравейте, аз съм Момчил. Ме видяхте преди малко. Project Manager съм. Съм от Търново. Много често между другото ме питат ти на какво пишеш. Веднага отговарям на английски. Шанс. Здравейте, аз съм Петър и съм лабър от Varna Lab, от Варненски Hackerspace, може да заповядате. Здравейте, аз съм Валю. 20 секунди. Радиолюбител от дете, монтьор средно образование, радио и телевизия, инженер телекомуникации, програмист, системен администратор, бази данни от 30 години, бизнес, IT от 25. Има ли още време? Дайте нататък. Софтуер и хардуер. Здравейте, аз съм Венцислав и се занимавам с веб програмиране, ембедед неща и не съм системен администратор. Здравейте, аз съм Николай, студент в МАИ, занимавам се с веб от професионално от около 5 години и се интересувам основно от Ruby, JavaScript, Elixir, Phoenix и така нататък. Всичко веб, което е малко по-фенси-шменси.
Здравейте, аз съм Добри, сайтърджи аз съм. Интересувам се от всичко, което може да вдигне стандарт на живот. Това е. Здравейте, аз съм Георги, студент трети курс информатика и се изучава в момента на Go. Здравейте, аз съм Златин и работя за държавата. В свободното си време се занимавам с WebDev и мисля до 2020 да затворя някакъв стак и да мина активно в индустрията. Ако някой иска да перваме, в септември месец имам отпуск и ще бъда на автора и тъй. Имам идеи за няколко продукта и тъй. Здравейте, казвам се Галина, работя в Българска академия на науките, Институт по математика и информатика. Той има филиал в Велико Търново. Занимавам се последните години с дигитализация и приложение на IT в културно-историческото наследство. Търсим се докторанти. Добре. Аз съм Стеф, програмист Java по душа. От няколко години се занимавам с стартъпи, занимавам се и с мобайл и в свободното си време пътувам и участвам в някакви конференции. Мен ме знаете, аз съм Наков, занимавам се с обучение на програмисти, предимно в България, вече и по цял свят. Направихме си гимназия, софтуни, какво ли не. На времето бях програмист, олимпиади, после всички езици за програмиране и т.н. Напоследък повече менеджмент на хора, проекти и по-малко програмиране. Бу-бу. Наков го щупи. С гласа си го щупи, Наков. Здравейте, аз съм Андрей. Какво казваме? Аз бях вторият с... 20 секунди. Здравейте, аз съм Андрей и там е този човек, който ще ми оправи видеото, надявам се. Ще ви разкажа някакви готини неща. Програмирам с Руби по принцип. Абе, ще ни срадюсна по време на лекцията. Чакай се. Да мине следващия. Здравейте, казвам се Невен Боянов. След тази презентация съм аз наред. Ще ви кажа малко повече за мен. Иначе съм от Велико Търново, член съм на клуба на програмистите и се занимавам с организиране на някои от нещата на общността в Велико Търново. Иначе съм програмист, като всеки нормален човек тук. Здравейте, аз съм Юрий, на 15 години. Така се чувства. Програмист от малко повече от 15 години и имам софтуерна фирма такава Велико Търново и се занимавам с такива всякакви технологични простоти. Благодаря. Вау, това даже тръгна. Добре, не знам дали ви направи впечатление, но имаше някой човек, който казаха, не, аз нямам нищо общо с IT. И като го казваха, имаха чувството, че аз съм единственият човек, който не е IT човека тук, но всъщност имаме стабилна група не IT-та, но хора, които по някакъв начин са замесени. И всъщност част от нашата идея, като правим конференцията, е да не бъде изцяло IT. Затова винаги се опитваме да вкараме нещо, което е малко по-социално, не техническо, може би менеджмент или както в случая ще говорим за авторското право. Защото IT-то не е само кодене, поне според нас то променя много животите на хората около нас. И всъщност искаме да разширим това нещо и да покажем, че т.е. да пренесем хора в комьюнитито, които не са стриктно девелопери. И тук ще дам думата на Яна. Да, това е една от нещата, които обсъждахме в 6 часа от София насам, през Пловдив, че всъщност правейки едни и същи неща в рамките на 6 години и една от конференциите, която се случва за 7-ма година, наблюдаваме как
когато започнахме, имаше един единствен хакер Space и един втори зараждащ се. Няколко години по-късно, май вече на всички, във всички от градовете, в които турнето минава, са се оформили и хакерспейсове, и физически пространства, и някакви манички комюнитита, които всъщност си работят за подобряването на, на средата в градовете, в които живеят. И идеята на турнето винаги е била да изместим това всичко да се случва в София, защото не, ако всичко се концентрира в София, нищо няма да се променя на другите места. Накрая ще се съберем там и ще станем 3 милиона евентуално. Ще стане още по-ужасно за живеене. И ако не спирате и не спираме да работим за събуждането на другите места извън София, те пък ще се връщат в по-добрата си форма и хората около вас, семействата ви, майките, бащите, децата, които също може да водите по конференции, всъщност ще получават от това вдъхновение, което иначе бива концентрирано само на друго място. Та, ако до година се чудите дали да вземете някой друг, който не е IT, и се чуди дали да идва на техническа конференция, вземете го. Той ще си намери нещо и за него.